хваща една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Това въпрос направо не ми дава мира. Кой въпрос? Какво искаше да ми каже майка ти? Мъртвите няма как да се обаждат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Айде тръгвай, че просто ми омръзваме този простоти. Мира. Бре, виж какво, ако трябва на сила ще влача, разбираш? Аз също си имам свой живот. Татко! Татко! Приберете се вкъщи, очакайте го и ако 2-3 дни не се появи, елате отново при нас. Татко! Не искам да ме лъжеш. Аз убих майка ти.